Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Гога Тазахов, така се е подписал нашият читател, пита какво е мнението за новата писта в Виетнам. Как ще се променят стратегиите при влизанията в бокса, щом минаването през два завоя на пистата е по-бавно, отколкото минаването през пита? Наистина, от предварителната информация, която имаме за трасето в Ханой, изглежда, че ще бъде много интересна всяка една надпревара в стратегически план. Очаква се при така по-късата дистанция, която тя да бъде измината в боксовете, по-голямата част от екипите да се организират, да погледнат към една стратегия с повече от едно спиране в бокса. Това би било наистина интересен феномен, защото пък скоростта на движение все пак ще бъде ограничена. Все още не е ясно дали 80-60 км в час вече по време на самия уикенд дори тези параметри могат да се променят. Но е факт, че ще бъде едно интересно трасе от това, което видяхме като конфигурация. То някъде ще прилича на това, което има в Баку, с някаква много дълга права, след това ни остри завой, но много по-малко, отколкото на което иде друго трасе. Нека да не бързаме. Мисля си, че има доста време до самото изграждане на пистата, до самото провеждане на състезанието, но от тази гледна точка на стратегии, си мисля, че тази конфигурация е много интересна и тя може да даде една идея за организирането и провеждането на други градски състезания, тъй като знаете, това е в плановете на Liberty Media, да се организират много състезания в центровете на градовете, близо до хората, близо до публиката, които да направят Формула 1 по-популярна, директно, чрез самите жители на такива огромни мегаполиси. Предполагам, че наистина с тази предварителна информация очакванията са за по-интересни състезания, гледна точка на стратегиите наистина. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.